Писти за мен е едно огромно благословение за моя живот. И това е място, на което вярвам, че Бог ме призова, за да се обуча за това да му служа с всичко, което Той ми е дал, с всичко, с което Той е снабдил за мен. Избрах Писти, защото вярвам, че има призив върху живота ми от Бог. И Бог ми говори за това точно в момент, в който разбрах за това училище. И той ми показа, че точно това е мястото за мен. И със всеки изминал ден се убеждавам, че това е мястото, на което той ме е призвал да бъда. И това е училището, в което той ме е призвал да бъда. И нещата, които учим в Пистис, наистина са много голямо благословение за моя живот. И всичко, което се случва тук, вярвам, че е според неговата цел и намерение. Това, което се случи с мен в Пистис, това, което преживях и продължавам да преживявам, е една трансформация в моя живот. Аз се променям изцяло. Разбиранията ми се променят, променя се възгледите ми за Бог, аз мога да го познавам на много по-дълбоко ниво. Сега имам много повече знания за това какво Той иска от мен и как да извърша призива, който Той има за мен. Обучавам се как да бъда наистина полезна и как наистина да употребявам дара, който Той ми е дал по правилния начин. И всяко едно знание, аз съм много мотивирана да го практикувам в живота си. Всяко едно нещо, което получавам като разбиране върху Словото му, аз съм абсолютно искам да го приложа в живота си, искам да го предам на други хора, които действат по това нещо. В училище за служители трябва да се запишат хора, които вярват, че са призовани наистина за това да служат на Бог, на пълен работен ден, да предадат изцяло себе си. И това е място на посвещение, което ти наистина трябва да посветиш себе си изцяло. И трябва да си покорен на всяко едно нещо, което Бог ти каже. Просто да кажеш, Неговата истина е по-голяма от фактите и да не мислиш за това, което се случва около теб. Това е място, на което трябва да се запишат хора, които наистина вярват, че са призовани да извършат делото на Бог и които са готови да откликнат на този призив с цялото си сърце. Служител е човек, който се грижи за другите, човек, който има любов за хората и човек, който е готов наистина да предаде себе си, да умре за себе си и да живее изцяло за другите. Това е да служиш на другите, да виждаш тях като приоритет и е абсолютно да се отречеш от себе си. Абсолютно да спреш да бъдеш егоистичен, да мислиш за своите цели, за своите намерения, но целта ти и фокусът ти да са другите хора и това ти да им послужиш по най-добрия начин, по начина, по който Бог иска ти да го направиш. Църквата има нужда от служители и хора, които са обучени и подготвени да послужат по най-правилния начин за разширяване на тялото Христово, за съграждане на това тяло. И аз вярвам, че се нуждаем от повече служители, които знаят каква е волята на Бог и знаят как да извършат, знаят какви са принципите на Бога и могат да ги следват и да изпълнят всяко едно нещо, което има Той за тях. Вярвам, че това е начинът. Когато има служители в църквата, това е правилният начин, правилният модел. Тялото Христово да се изгражда с знание, с разбиране и царството на Бога да расте на тази земя.